Добро утро! Епизод номер 838 на сутрешното предаване за менеджери. Аз съм Пламен Петров, а темата за тази сутрин е пасивна агресивност. В някои от обученията, които реализираме за ръководителите на екипи, има модул асертивност. И начин, по който асертивността хората разбират най-добре, е тогава, когато сложим, направим една Вен диаграма с... Тя дори всъщност е само с два кръга. И си представете една окръжност, в която има агресивност, където фокус е единствено и само моите лични цели. След това още една окръжност, която се препокрива леко с първата, която обратното на агресивност е пълна пасивност, където човек се съобразява само с чуждите цели. Тоест едва ли не става като една изтривалка. Няма собствено мнение. И по средата, естествено, е зоната, където се стремим хората да бъдат асертивни, т.е. едновременно да защитават своите интереси, но в същото време, т.е. да защитават и да изразяват своите позиции, интереси и ценности, без да нарушават или да злепоставят емоциите, чувствата, позицията на другата страна. И в тази зона на асертивността обаче е много деликатна, защото човек, в зависимост от възприятията на другия от среща, може да бъде възприят като, дори да е асертивен, може да бъде възприят като агресивен или като пък пасивен. И се появява темата неизбежно за пасивната агресивност, която е, за която не се говори чак толкова често, но днес ще отделя един епизод. Една от причините да има отделен епизод, естествено, е и за хората, които участват в лидерските програми и минават през този модул, да имат възможност да реферирам към него, но да си го припомнят какво представлява пасивната агресивност, по какво може да я разпознаете и съответно как да преодолеете. Да, стартираме от там, че хората, когато чуят пасивна агресивност, много лесно могат да забележат о себе си. Не о себе си, а върху себе си. Т.е. въздействието на пасивната агресивност на хората около тях. Истинският въпрос всъщност, скъпи слушатели, е, че пасивната агресивност започва да намалява в хората, с които работим, едва тогава, когато започнем да намаляваме първо у себе си. Пасивната агресия се проявява под формата на пасивно-агресивно поведение, което може да се материализира в следните няколко поведения. На първо място, дълго и многозначително мълчание, което не е само в разговорите, които се провеждат или в срещите, но също така може да бъде дълго и многозначително мълчание върху дълъг период от време, т.е. на хронични или регулярни срещи, определен човек саботира, нали, или дава така нареченото мълчаливо лекарство на някои от колегите или на няколко колеги. Значи, дълго и многозначително мълчание, това е един от признаците, по който може да разпознаете дали вие самите или хората около вас, естествено ще бъде по-лесно да разпознаете в хората около вас, че са пасивно-агресивни. Другото е неуместен сарказъм, когато не на място се използва сарказъм към другите. Другото е шумното индиректно възмущение, пувкане, павкане, въртене на очи в срещите, нали, пляскане с ръце, кръстосане на ръце. Такъв род възмущение също е форма на пасивна агресивност. Т.е. човек не казва също какво се противи, а така с езика на тялото се изразява някакво възмущение. Друг признак е необосновано и дълго отлагане на отговорите. Тоест тогава, когато искат, знаете какво ще отговорите на упърнен човек, но така създавате му условия той да си самосъздаде напрежение, като отлагате отговорите до последния момент. И също така сърдене и преднамерено неизпълнение на поети задачи. В същите, когато пасивно-агресивният човек е такъв, той може многократно да твърди, че всичко е наред, докато всъщност не всичко е наред. Значи, може би много неща не са наред. И както стартирах в началото, абсолютно много лесно е да разпознаете пасивната агресия в другите, но какво ако вие сте този, който упражнява този модел на поведение? И това често се случва на автопилот и е сляпо петно в собственото поведение по много причини. Така че аз сега ще ви задам няколко жокера, с които може да разпознаете под формата на въпроси, с които може да разпознаете дали вие проявявате пасивна агресивност прямо другите хора. Първият въпрос е
Отговаряте ли с няма проблеми, докато в същото време има, но не ги казвате? Имате ли тази склонност? Тоест казвате, че няма проблеми в очите на някой, а пък след това с гърба му казват, нали, почвате да му сипвате с големия черпак. Друг признак е, натяквате ли нечи минали грешки, които нямат абсолютно нищо общо с настоящата тема на разговора ви, но ви ги използвате като амуниции, за да атакувате някой друг или да оборите логиката му. Вече, когато виждате, че няма с кого да го атакувате, почвате да му припомните стари грешки. Но това е същата форма на агресивност и може би пасивна агресивност, особено когато е с по-лаконичен тон, така малко по-лежерно, нали, не е агресивно, но така е лежерно, с малки, но чести стрелички, натяквате за нечи минали грешки. Другото нещо е, другия въпрос, давате ли мръсно да? Какво означава мръсно да? Ще си прочетете в книгата Студент за менеджер какво означава точно. Другия въпрос е, решавате ли да не изпълните поети ангажименти, за да саботирате работата на някой друг? И тук не бързайте да отговаряте веднага. Замислете се, не дайте да бързате. Инстинктивният ви отговор е, че се изпълняват всички ангажименти. Замислете се. Може и действително да е така, но не бързайте с отговора. Друг въпрос. Премълчавате ли откровеното си мнение в разгорещените разговори? Това е малко като риторичен въпрос, защото почти всички хора, може би, понякога премълчават откровеното си мнение. И това е съвсем естествено, но ако го се прави регулярно, то действително се почат, се влиза в режим на пасивна агресивност. Понякога не си заслужава и ние го правим. И това е една от причините, поради които промълчаваме откровеното си мнение в разгорещена дискусия, защото като направите плюсовите и минусите, като ги претеглите, минусите може би са много повече, но дългосрочно това се натрупва. Друг въпрос. Ползвате ли сарказъм в срещите си, за да подроните нечи авторитет пред колегите? Тук има една много хубава сцена от Семейство Сопрано, бих ви препоръчал, от първия сезон. Това лято почна да гледам пак по HBO. Семейство Сопрано, което съм гледал може би преди 12-13 години. Всъщност първия сезон е излезнал 1999 година и всъщност аз съм голям някъде 2007 мисля, преди около 15 години, и беше много интересно. Имаше една сцена в Сопрано, Семейство Сопрано. Всъщност няма да ви насочвам към конкретната сцена, но там много добре беше описано. Всъщност имаше много интересна сцена, където Тони Сопрано злепоставя Чичо си, който по него реално беше шеф, като използва един сарказъм към някъде 11-12 серия от първия сезон на Сопрано, така че може така за разнообразие да се обърнете към този сериал. И последният въпрос, който ще ви задам за самоанализ е, заобикаляте ли чрез трети лица хора, с които трябва, но не ви е приятно да работите? Трябва да работите с някой, но дори самия факт да говорите с него директно по телефона ви отблъсква, и така с вътрешни пратеници, с трети лица си общувате с някой човек. Това вие имате едно такова пасивно-агресивно поведение. Някои от класическите примери за пазивна агресивност съм ги описал в книгата Студент за менеджери. Тук за хората, които разполагат с книгата, могат да потърсят главите. Първата глава е мръсното да. Това е да, което всъщност не е истинско пълнокръвно да, а е да с да, ама не. Другата глава е мълчаливото лекарство и последната е звучната безпомощност. Тоест тогава в един момент хората, когато изпадат в пасивна агресивност, нали, не правят нещата, не поемат и за изпълнението на задачите, които са поели, именно за да саботират или защото така им е по-лесно. Така, пасивната агресивност в другите, скъпи слушатели, нека да повторя, че намалява едва тогава, когато почнем да намаляваме в себе си. Може би с това ще завърша днешния епизод, за това, че окей, да забелязвате тези поведения и симптоми в хората около вас,
но по-важно да ги забележите в себе си, и то на база на тези въпроси. Въпросите ще ги опиша в описанието на подкаст епизода, така че независимо къде слушате или гледате в момента, ще може да си ги прочетете, да си направите едно замярване. И в крайна сметка, и още един въпрос ще ви задам всъщност, така за, не само за размисъл, но и който да ви подтигне към действие. В случаите, тъй като стартирах с темата за асертивността, ще ви дам за размисъл една ситуация, в която вие, да речем, работите и завършвате някаква задача, за която имате скорошен краен срок, и някой ваш колега обаче, може да е ваш менеджер, човек, който репорта към вас, няма значение, идва при вас и започва да ви се оплаква в трето лице. Тоест, той е така емоционално зареден, има нужда да си поговори с вас, да си изчисти съзнанието, да се успокои за нещо. И в същото време вие имате крайен срок, който изтървате. Как бихте реагирали в този случай? Агресивно? Пасивно, т.е. агресивно означава просто да разкарате човека. Пасивно би означавало да се съобразите с това, да си едва ли не да си изтървете крайния срок. Пасивно-агресивно би означавало формално да го изслушате, обаче в същото време да именно с езика си на тялото да го отблъснете човека. Или действате асертивно. Не бързате да отговорите на този въпрос. Откровено си дайте време и откровено си отговорете как реагирате в подобна ситуация. И на хората, на които съм задавал този въпрос, обичайно казват или агресивно, или пасивно отговарят. Истинският въпрос е, ако сте в някои от тези разновидности, който е различен от асертивния, какво имате нужда да промените у себе си, така че от агресивно да имате асертивно поведение в този случай, или от пасивно да имате асертивно поведение. Между другото, тук малко ви разкривам и дизайна от обучението с модул за асертивност. Ние изследваме в подобни ситуации как хората реагират естествено. След това разглеждаме как биха искали да реагират и какво да направят, каква промяна и каква подкрепа да си подсигурят, така че да реагират асертивно, зачитайки собственици нужди, но същото време с уважение, зачитайки нуждите на човека от среща. Това беше за днес. Хубав ден ви пожелавам и до скоро!